Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро в 9. Вие сте с Посвети у нас. Аз съм Ангел Бончев. Приключват консултациите на президента Румен Радев с парламентарно представените партии в 50-тото народно събрание преди връчването на първия получвателен мандат за съставяне на правителство. Днес държавният глава ще се срещне с представители на Има такъв народ и на Величие. Консултациите започнаха в понеделник с първите три парламентарни групи ГЕРБ, СДС, ДПС и ПП-ДБ. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, че са готови да предложат правителство на малцинството. ДПС обявиха, че е най-логично да бъде подкрепен мандатът на победителя на изборите. От ПП-ДБ бяха категорични, че остават в опозиция. Вчера консултациите продължиха с Възраждане и БСП за България и двете партии заявиха готовност да получат третия мандат на Възраждане, за да предложи кабинет анти-ГЕРБ и ДПС, а БСП експертен кабинет на националното съгласие. Собствениците на фотоволтаици излизат на протест в този час на главния път София-Русе, край село Ясен. Недоволството им е срещу нова методика за балансиране на системата, приета от Комисията за енергийно и водно регулиране. На място на протеста е Пламенка Тонева, която включваме на живо. Пламенка, добро утро! Между Русе и София. Тук при Плевен, както стана ясно за разклона на за село Ясен, движението блокираха десетки производители на енергия от цялата страна. Хората са против нововъведената методика за определяне на цените на балансиращата електрическа енергия. По думите им, тя обрича сектора на фалит и застрашава финансовата сигурност на пазара, както и на цялата енергийна система. Това определено ще се отрази и на цените на пазара. Протестиращите се надяват на консенсус с Комисията за енергийно и водно регулиране. В противен случай се заканиха, че протестите ще продължат в София. Както виждате, протестите тук, националният протест тук вече е факт. Колона от изчакващи тежкотоварни и леки автомобили. Блокадата се очаква да продължи до 9:20. Ние оставаме тук. Към вас, колеги. Благодарим ти, Пламенка. Още подробности за протеста очаквайте и в обедната ни емисия, както и на сайта ни bntnews.bg. Пореден случай на агресия на пътя. Мъже край Луковит пребиха шофьор на туристически автобус, който возил група към пещерата Проходна в Ловеч. Това се вижда от видео, заснето от туристи, които са се возили в автобуса. Случаят е от събота. Групата е била предимно от жени и деца. Автобусът е пътувал в посока село Карлуково, когато изкача автомобил с превишена скорост и се забива в задната част на автобуса. От колата са изскочили няколко души и са започнали да се разправят с шофьора на автобуса. Междувременно са повикали и подкрепление. От една от колите изкача младеж, който започва да нанася удари на шофьора. Екскурзоводката на туристическата група се опитала да потуши боя, но и тя е ударена, след като подават сигнали на спешния телефон 112 и 2 полиция. Шофьорът на автобуса е в болница с счупена челюст и множество травми. Ето какво каза пред Българската национална телевизия екскурзовода на групата. Нашия шофьор слиза да се разберат с шофьора на лекия автомобил, какво ще предприемат като действия, дали ще пишат протоколи, дали ще звънят на 112. В рамките на няколко минутки след това обаче пристигат други автомобили, видно подкрепление на тези, които са с лекия автомобил, и без обяснение, без нищо започват да го нападат с удари, ритници, юмруци, всякакви помощни средства от сорта на ножове, боксове и тем подобни. Естествено, това е шок.
Новините от света. Джулиан Асанж вече е свободен човек. Той пледира виновен пред Федералния окръжен съд на Съединените щати на остров Сайпан. А съдията по делото одобри споразумението, сключено между основателя на WikiLeaks и американската прокуратура. Съгласно сделката, Асанж се призна за виновен, че е публикувал класифицирани документи на американските въоръжени сили. В замяна искането за екстрадиция в Съединените щати беше оттеглено, а наказанието лишаване от свобода признато за изтърпяно. Съдията обяви, че той може да напусне съда като свободен човек и го поздрави за предстоящия му рожден ден следващата седмица, когато навършва 53 години. С това се слага край на 14-годишната съдебна сага на Асанж. В Русия започва делото срещу американския журналист Еван Гершкович. Той беше арестуван преди повече от година по обвинение в шпионаж. Процесът срещу кореспондента на Wall Street Journal ще се проведе в град Екатеринбург. 32-годишният репортер отхвърли обвиненията по време на разпитите. Според разследването, Гершкович е събирал секретна информация в полза на ЦРУ. Американското правителство отхвърля обвиненията. Сега следва прогнозата за времето. Ще ни я представи Павлета Терзийска. Разделяме се с пожелания за приятен ден. Избери в БНТ Нюс за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюс.